Нещо за пием? Не, благодаря. Нов телевизор? Да. И след малко ще имам нов политически имунитет. Реши ли какво правим с кампанията? Да. Вече изпратих първа стъпка на всички медийни партньори. Чудесно. Много добре. Майче е време. На модернизма ще имаме хармония на цялото и частите, т.е. заедността на постмодернизма. Вместо перфектната сигурност на държавата ще имаме свобода и отговорност на институциите. Вместо изрядна структурираност на държавата ще имаме функционална ефективност в обслужването на гражданството.